И какво правите, хора? Днеска ще играем третия епизод. Най-накрая дойде третия епизод на Майнкрафт. Не съм играл от 1000 години. Да. И в момента трябва да се намеря тъпия ми сървър, който изчезна магическо. Не знам как. 12 часа по-късно. Аз съм още пи на колечко. Стане. Аре, захожди по-бързо. Добре. Ето ми го сървъра. Сега скачам. Това ли ми пише къщата? Май да. Спомните ли си? Бам! Ей, успях. Ей! Скарах. Много съм просто. И сега трябва да вляза от някъде. Моля. Аз врата нямам. Така. Спомняте си ужасната ми къща. Добре. Не. Не бе, бейс от къде. What the fuck? Хора, не казвайте, не пишете в коментарите, че съм много просто съм забравил. Гимна мен, стоп. No, bro! Stupid! Развалих цялата игра. Още съм без врата. Ари бие, влез. Бъгна. Их, мама му стара. Фак. Ето нещо не стана. Може и да виждате малко размазано нещо. Брат, what? Колко наблизо? Сори. Така трябва да виждате добре. Вижте, аз съм много ютубър. Имам акаунт, имам и такова. Забравих как се нарича. Имам канал и в YouTube. Аз имам канал в YouTube. Аз в момента снимам за YouTube. Имах преди, че имам канал в TikTok. Може да ме последвате. What the fuck? Добре, нещо играта бъгна. Играта нещо поводя. Разчитане на данни за света. Нали няма ми пуснеш някакъв джамскер? Ей, ю. No. Ако ми пусне джамскер, чупа си лаптопа. Не се шоквам, чупа си лаптопа. Ако ми пусне джамскер, ще изкъртя. Направо ще размажа. Не. Сега ако ми пусне момо направо.
Шапка. Моля, извиняй. Аз игра от Creative. Извиняй, бро. Аз игра от Creative. Моля. Гайси, хора, вие сигурни ли сте, че съм правилния акаунт? Май пуснах някакъв друг. Аре, аз нищо не виждам. Две дърво. What the fuck? Ето те. Вие нищо не виждате, много сори, ама в момента чупа дърво. Чупи. The fuck? Бро. Hey, you. Ей, това ми е в GTA, що ми бъгна. Това е. Ой! Някой знае ли как се крафтва? Не бе. Пак ли пъгнах с цялата игралата? Не съм я бъгнал. Ако пак съм я бъгнал... Ей, ю! Умирай. Абе, ще убия. Паяч. Умирам. Пак. Как се крафтваше, с кой шампутон се крафтваше? С кой проклет бутон се крафтваше? Ще убила. Ей. Умирай, бе! Взех си дървото. Вот това... Поне това съм запомнил. Добре, трябва ми дърво. Искам вече да става сутрин. Ако има някакъв скелет, не ме обвинявайте мен. Виждате ли нещо? Щупих невидимо дърво. Късмет ли съм? Happy. Кой бе? Под водата! Под водата. Скрай се, скелет. Помощ. Моля, дай ми нещо хубаво. Не. Как? Сейл? Не. Защо? Гуд. Ти умря от зомби. Млъкни. Ти си струш тъпия ми компютър. Разкарай се, бе. Тъпо зомби. Умирай, бе. Аре, умирай, бе. Ти безсмъртно ли си, бе? Аз се дава. Умирай. Чао. Аре, бе. Мен. Моля, той не умира. Аре, умирай, бе. Буклук. Той е безсмъртен. Бе убит от удавник. Да, удавник. Вау.
Браво, бе, вълк. Уби скелетен. О, не са май вълците ме нападат. Не, посмяли се. Ай, кокъл. Шибан крипър, проклет. Къде си? Аз няма играм. Аз няма да играя. Еми хора, до тук приключваме. Аз няма никакъв шанс повече да игра. Просто си разтъпвам играта. Инсталирам се. Еми, гайс, от мене. Чао!